След всички тези танци е време все пак да ви представим и нашите абитуриенти. Започваме с Ива Димова. Ива Димова завършва математическа гимназия Академик Кирил Попов. Забележете, с отличен успех. Тук имаме доста представили от математическата гимназия, доколкото знам. Надяваме се, вие сте горди с нея толкова, колкото и ние. Ива споделя, че танцува цели 13 години в ансамбъл Дилянка, през които години танцът е съхранил духа ѝ. Най-ценното за нея са приятелствата, които е създала, а най-важното е, че народните танци ще останат в сърцето ѝ дълго след като, цитирам, прекрача залата за последен път. Аплодисменти за Ива! Следващият абитуриент е Красимира Стоянова. Краси споделя, че народните танци също са неразделна част от живота и цели 13 години. Ансамбълът Дилянка за нея е второ семейство, а танците я правят щастлива и горда с българските традиции. Продължаваме с третият абитуриент от шестимата Делия Маджунова. Делия също завършва математическа гимназия Академик Кирил Попов и танцува от 5 годишна възраст. А през всички тези години споделя, че ансамбълът за нея е бил много повече от място за репетиции и танцуване. Той се е превърнал в нейно семейство. А сега, след тази бърза ревенка, е време и за едно детско веселие.